Здравейте! Преди да започнем с хороскопът за всяка зодия, искам да ви представя нашата изненада, с която можете да зарадвате ваш близък или да използвате за самите себе си. Това е нашият бонус при поръчка на лична консултация по определена тема в период от 1 октомври до 1 декември. Ще получите отговор на допълнителен въпрос, който е свързан с друга тема в живота ви, абсолютно безплатно. Също така, споделете видео от YouTube канала ни или статия от Instagram профила ни във вашите социални мрежи, за да получите отстъпка от цената на личната консултация до 1 декември. И така, започваме с хороскопът за месец октомври. Този път ще работим с нови колоди, славянските легенди и таро марчети, с които ще проследим развитието в сферата на взаимоотношенията и работата, както и таро преди и таро след, които ще използваме, за да направим здравословна прогноза за месеца. Карта с общ съвет ще изтеглим от оракула на скритата истина. И така, започваме с зодия Овен. Така, това бяха колодите Славянско таро и марчети, от които ще разгледаме развитието на отношенията и работата. Сега ще извадим по една карта за здравето от колодите таро преди, таро след. Не излезе вече картата. И от оракула на скритата истина ще извадим един общ съвет за месеца за овните. И така, започваме нашето четене. В отношенията на овните може да се наложи да изяснявате юридически въпроси или да водите преговори, за да стигнете до консенсус. Може да става въпрос за подписване на брачен договор и влизане в брачни отношения. Възможно е да възникнат спорове по финансови въпроси, които да доведат до сериозни разногласия. Ще трябва да вземете трезво решение дали да продължите напред с тази връзка. Изговорете нещата с партньора си и обмислете всички гледни точки и възможности, за да изберете най-разумното за себе си. Всеки ще получи това, което е заслужил. Много вероятно е да вземете решение да промените живота си, но промените ще са към по-добро. Лошото ще остане зад гърба ви, въпреки че може да ви е доста трудно да го пуснете или да се откъснете от миналото си. Ако се намирате в токсични отношения, ще намерите сили да излезете от тях, а ако сте сами, ще поемете към нова връзка. Страховете ви ще са породени от съмнения да не загубите материална стабилност, но не се страхувайте от неизвестното и имайте смелостта да вървите напред и да поемете нова посока. Излезте от зоната си на комфорт и ще спечелите повече, отколкото предполагате. В финансов и работен план ще получите няколко различни предложения.
Ловката тук е да не се разфокусирате прекалено, а да се концентрирате върху едно нещо. Не се разпилявайте на няколко места, защото накрая може да се провалите навсякъде. Доверете се на вътрешния си глас и интуицията, за да изберете и не се колебайте. Заложете на творческия си потенциал и няма да съжалявате. Ще се наложи да поработите усърдно, но резултатите ще са стабилни и ще си е заслужавало всички усилия. Стремете се да станете майстор в избраната област, за да поженете успех. Не се отнасяйте повърхностно към ангажиментите си, защото тогава няма да бъдете удовлетворени от постигнатите резултати. За да превърнете новото занимание в постоянна работа с добра заплата, ще трябва да вложите душа и упоритост, но накрая със сигурност няма да съжалявате. За постигане на целите си, може да разчитате на помощта на противоположният пол. В здравословен план, ако страдате от сериозно заболяване, сега е дошъл моментът, който ще попаднете на точните специалисти и правилната терапия. Ще настъпи подобрение на състоянието. Вариантите за възстановяване са налице, стига да ги потърсите. Ако сте си пуснали профилактични изследвания, то резултатите от тях ще бъдат добри. И съветът от оракула на скритата истина, понякога оставам буден, мислейки за теб. Тук всеки сам ще усети как да разтълкува посланието в своята ситуация. Може би някой мисли за вас или вие мислите за някого по вечерно време. Това беше тароскопът за месец октомври. Надявам се всеки да е намерил нещо за себе си и посланието на висшите сили да е достигнало до вас в точния момент. Оставете ни вашата обратна връзка в коментар и споделяйте нашите видеа с близки и приятели. Както вече знаете, те са преведени на различни езици и са достъпни за всички. Не забравяйте и за нашия бонус до края на ноември. Пожелавам ви успешен месец и до нови срещи! Thank you.